Okay, hi guys. Днес ще анбоксваме стар компютър. Да, обаче той не се отваря. Да, така е. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун саур. Тун саур. Ми някъде кара буди грек. Как? Помниш ли го това, бе? Не, ти не беше май в училище вчера. Не? Да, вчера не беше на училище, нали? Имаше едно грарам, марарам, рарарарам, браграрам, дун, не, дун-дун-та, дун-дун-та. Какво? Имаше едно грарам, марарарам, рем, дун-та, дун-дун. Yo, what the fuck? Това е махното. Мишията, Не, едната е хубава, а другата не. Другата е развалена, бе, братле. Не свети така. Yes! Не раздрусвай телефона, ще му стане нещо. Ще му паднат частите от нещо, не знам какво. Брат. Частите от Алиекспрес. Виждаш какво съм? По-малко. Не. Аз виждам. Ти виждаш, аз нищо не виждам, аз съм сляп. Все пак снимам. What the fuck? Сам съм си оправил. Това болче. Това не е болче, това е... Това е Iron Con. Не, бе, това не е Iron, това знаеш какво е? Обсидиан. Не, аз не играя по Minecraft, просто знам буквите. Преди съм играл. Аз не играя Лего Fortnite, само да чекай. То Lego Fortnite е малко като Да, като Майнкрафт. Minecraft. То пак има Obsidian, Iron, това. И сега, брат, демонетизиране на клипа. Ще демонетизират клипа. 2 минути стоим и чакаме да се отвърме и чинка. Бле. Почва вече да се ядосвам. Аре, бе! Стига, Стига де. Сега съм потен. Знаеш какво снимам? Ей, тъй. Като. Нищо не стана. Но обаче не го чили, защото съм сляда. Крив съм. Пак не стана. Пак не стана. Ти бучи. Не искам да говоря за пуск. Ох, ударих ми. Не. После трябва да пуснем компютъра за мой като кача клипа. Това сигурно ще е след 15 000 години. Като кача клипа трябва... Заради едно болчи, бе. Едно маничко болчи. Майкъл, не. Сега ще ме демонетизират клипа, бе. Може канала да ме демонетизират. Не знам, това е отвърка ли е? Дай тук, бе, дай тук. Виж, то са мести. Аз съм с сакат. Сакат съм. Знаеш какво се прави? Знаеш какво? Дай, остай. Накъде натам? Да. Нашия не може да отсили дупката. Чакай, сега прави. Чакай. Готово. Стана! Момчета, чакайте. Аз имам това. Имам уроци по какво беше това? Към добре. Тун-терен, ще му ударя байчо, ще го накълчера. Сега ми кажи, че отдолу има. Yes! Отворихме. Обаче е на обратното. Не, what the fuck, какъв е този компютър, бе, брат? Видеокарта от Алиекспрес сигурно взета. Не да. Искаш ли да го скарам ти? Аре.
Ама чакай, после нали няма че трябва това? Аз съм. Това е 500 вата, бе, брат, какво ти захранване, бе? Майко ще пиха. За стар компютър 500 вата на захранване, дори. На захранването 500 вата. Майко. Абе, брат, какво направите? Издърпай всичките кабели. Чакай, видях едно нещо. Брат, аз не мога да снимам, аз съм сака, трябва да си гледам в телефона. Ходи, бе. Ага. Ще почекай още малко. Няма да работи. Няма да имаш видеокарта. Браво, аз съм две. Дърпай нагоре, ще стане нищо. Я давай. Не бе, тъп. Чакай бе. О, не. Много сме сакати. Не, повечето сме просто. Сигурно, брат, няма да ме гледа един човек, само 5. Какво направи? Щупи видеокартата! Брат, какво направи? Готово. Не, сега го включваш, брат, и пише много окей, видео, това, как се казваше, бе, GPU. Не, GPU, бе, как беше, бе, брат? Ти в компютъра ще влезаш, какво ще правиш? Така разпазвам. Не, бе, не вижда, не се вижда нищо. 7 минути клипче. 7 минутно клипче. Ти ще бъде. Добре. Така, дръпни си тъпата ръка. Дръпни си ръката! Не, дей да го сложиш. Ти май няма да можеш да го сложиш. Така, извадихме охлаждането. Купиш така. Сигурно е пълен буклук, ама не знам, може да държи много студено. Брат, да, бе, лете, бе. Видеокартата не може да я изважим. Къде ти? Ти си се свали, бе! Той нас е нямал... между другото. Не знам, за някои хора сигурно това 8 гигабайта. Дали фокусира? Фокусирай, бе! Бе, не разбирам, ти нещо за какво е? 8 гигабайта, вижте тук пише. Не, бе, брат, аз трябва да го оставя тук, защото нищо не се вижда. Не! Ето, тук пише 8 гигабайта DDR3. 8 гигабайта за мен е много, обаче DDR3 не е много. Не е много добре. Аз имам в лаптопа 8 гигабайта с DDR4. Дай малко. Не ти дам, аз как ще щупя лаптопа? Чистак нов ми. Само дето FL Studio на нищо не прилича. Така, 5 вата. Това на мотока. Не можеш да го вкараш. Трябва, че как беше, бе? Някакво лепил. Да, забравих как се кажеш. Пласт. Го вкараме, кой ще? Да вкараме. Искам Къде? да гръмни. Ще гръмни на тебе в главата. Брат, това какво е? Да, тук е пълен буклук, всичко. Тук има, брат, спагетче няма толкова разбъркани неща. Колко направи? Как ще махнем видеото такова? Не знам, брат. Не, ти не го махай. Тото не е включено към него. Не е включено. Чакай, трябва го Сега трябва да вкараме. Чакай, нищо трябва да го включим, защото трябва, ще включим компютъра. На обратната ли е? Не е ли на обратно?
На обратната, бе. Е така. Е така стои. Не мога да го вкарам. Нашия другия не може да вкара кабела, другия пък не може да вкара. Да вкара той. Единия не може да вкара една почка рам. Майка му. Сега послушам, че му не си зарад къпа, бе. Нищо не виждам. Чакай, така ли, бе? Аз нищо не видях, бе. Да, бе, така е, бе, аз ко се бъркам, бе. Брат, ти как ви натиска кабелят, бе? Той си беше тук. 10 минути клипа правихме заради тебе на едно опенинг. Един опенинг. Майко кара. Кой вкара? Майко кара. Браво! Майко да го вкара. Така ще стои така телефона. Ще го вкарам. Май го кара! Мамка му го вкара! Чупи го. Почнаш. Така ли трябва да стои? Ко? Другия не може да вкара в почката. Другия не може да вкара. Някой. Той е на обратната. Аз съм пробвам да го вкара. Чакай малко, бе. Ти не се вкарва. Влезе, бе! Стана! Ей! Стана! Рам! Къде трябва да се вкара, бе, брат? Тук. Абе, не са гледай. Гледай как се прави сега. И сега ще Сега го вкараш, давам ти пари. го вкарам. Колко ще ми дадеш? Добре, за едно вкарване. Давай. Чакай, дръпай си ръката, не виждат нищо хората. Тама го вкара, мумник. Не го вкара. Само единия ред го вкара. Единия ред го вкара, Как е жена, бе? Двата ги вкарах, бе. Я, бе. Може да Само един! Аре, бе. Дръж телефона, снимай. Да се дръпне. От ту страна ми не снимай, бе. Не така дръж. Ето. Що го махна? С тебе ме роди, Дай да си с тебе ме роди, Чакай, който е? Знаеш какво ще ти бъде? Втора част. Пускай, не втора част, аз ще го направя на един клип. Той не ще го чули от мене. Що всичко присва? Брат, направи сега, аз се тръгва. Лай, чао, това беше клипът. Това беше клипът, хора.